Снима ли, а? Да. Удри. Тенина. Тук с митачето. Един преход, тръгваме от Дивотията по посока Турско. Нали така? Да, към Турция. Към Турция не бъркаме. Го е Там делтата. малко преди фещината ще спреме да ни арестуват. И така, надяваме се да не вали. Let's go! Let's go! Let's go, Let's go. Let's go! Let's go. Let's go, батко, let's go! Let's go, батко, let's go! 25 км по река Марица. Древната река, която в античността е била плавателна и византийците са стигали долу до Пазарджишко. В полето е имало един стар град, който е граничил с реката и са търгували византийците с тракийците. Ай! Луто мора няма само се поти. Даже не се поти, много е студено още. Много доста се става. Той съм и тя. Айде! Айде, викинги, български викинги. Десант. Ево, с бати Мита вече сме почти готови. Натряскахме каяка. Товарим и бягаме надолу по течението. Айде още малко и пайдем по ряката. Това е Марица, доста е препълнена в момента, но това нас ни устройва. Трябва да има вода. Да, отиваме в дълбоката джунгла, надяваме се да не ни обстрелват с стрели и някакви копия. Хайде! Как се чувстваш? Вкарай първо, давай първа предавка. Направо на първа предавка. Пътешестваме си в голямата Марица. Дива джунгла. Жива да не бях. Мога да излязат някои черни амазонки са. Черни амазонки. Това е Марица. Някъде до село Скобелево. По посока Димитровград. Около 25-30 км ни очаква преход за целия ден. Не бързаме за никъде. И там по едно сладолетче задължително. Ето тук копат за златодобив. Златодобив край Марица. Ети е Калик. Каликата. Да, точно това е, да. Ако не си в България, мога как си. Некъде в Перу приятел. Здравейте! Акостирахме на брега на Марица, някакъв остров, малък, но достатъчен. Острова на Афродит. Да. И с бай Митя решихме да пробваме ледената вода на Марица. Ох! Ох, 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 Бате! Бат Митя плува. Много, много добри такива наносови острови се получават от фин пясък. Няма животни, освен ние, а някакви чапли са ходили. И бре! Бре, курорте! Айде на курорта! Бре, курорте!
Димитровград. Последен пристан. По-надолу вече ще ни гонят граничарите. По-надолу Ще ни гонят пушкалата. Yaşın çok güzel. Машала ефенди. Напустирали сме преди село Крум на 10 на километра от Димитровград, предполагам. Да. 10 на километра пред Димитровград. Малко хапване. Нашарена сянка. Кеф. Това е моста при село Крум. В момента заемаме позиция и не знаем какво ни очаква. На къде отива реката, никой не знае нищо.